Сега сме на пистата на Клостер Райхенбах. Слънчево време, плюс 8 градуса. 28 януари. В София е минус 7. През нощта минус 17. Тук е топло и приятно. Само дето вентилатора не сме си включили още. Така. Страхотно дълга писта, удоволствие за децата и времето е прекрасно. Слънчево, топло. Прекрасната природа на Клостер Райхенбах. Ето и ски влеки има тук за скиорите. Децата се забавляват. Това е от мен.